национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. В земя на таланти сме Диляна Трачева и аз, Здравко Петров. Заедно с Александър Лозаров, който е тук, за да ни представи пиесата Running Elephant от неговия албум Space Cadillac. Здравей! Здравейте, много ми е приятно да съм тук. Също и на нас. И на нас. Част от един албум. Нека научим първо повече за Space Cadillac, след което и конкретно за Running Elephant. Space Cadillac, накратко, всъщност, може би не чак толкова накратко, но въобще името се зароди малкото шега между мен и Стефан Горанов, който свири барабани в албума. С Стефан се познаваме от много години. Отидохме заедно да учим в Холандия в джаз департамента в консерваторията Принц Клаус. И така, заедно бяха и първите ни опити да свирим авторска музика. И всъщност имахме група с такова име, с съвсем различен състав преди 15 години, може би, не знам. 10-15. И така, аз реших просто да го възобновя това име. Сега музиката, която в момента звучи по това име, е различна. Тя е основно моя. Също в албума изцяло са мои композиции. Наживо свирим и понякога и пиеси от различни членове на групата, тъй като всички пишат музика. Така се зароди Space Cadillac. Иначе по същество, като музика, така има според мен достатъчно следи от така джаз страстта ми, но нещо, което ми липсваше последните години, е малко по рок-н-рол. Защо липсва звука на китарата? Не, аз не знам дали липсва генерално, но тъй като аз, както и почти всички от това поколение в България, ние, ако не си учи в музикално училище, макар дори да си учи в музикално училище, някакси поп или рок музиката е началото, това са моите стъпки в музиката, и особено идвайки, ставяки дума въпрос за този инструмент, за китарата, беше, признавам, това е причината да свира на китара, нали, тази музика, нали, стартирайки като дете. И винаги съм си мислил, че ще дойде момента, който ще успея по някакъв начин да ги съчетая тези така влияние. Това не значи, че не е правено никога или... Но по начин, който аз искам да го направя. Така че, да, звуково, темброво има много от рок-н-рола. Особено звука на китарата, нали, аз имах идея да бъде нещо такова, но музиката е достатъчно гъвкава, има много импровизиране, има много комуникация. Аз винаги много държа на тези елементи. Така че всеки път, когато излезем да свирим, да бъде, да има достатъчно незнайно, така че да е интересно. Китарата е твой инструмент сега, с нея ти се изразяваш и на това, което мислиш и чувстваш, но има една много интересна история с контрабас и колело. Съвсем накратко да ни разкажеш за нея. Контрабас и колело, понеже си, докато правихме настройките, тук си говорихме за Холандия и въобще транспортирането с колело. Нидерландия. Нидерландия, точно така. И как почти няма нещо, което да се категоризира като странно, като поведение на колело. Ние всички се приближахме там с колело, аз включително с китара на гръб, китарен усилвател, който беше отпред, около 15-20 кг балансираш, понякога облечен като за концерт, значи костюм и така нататък. Пък дори хора носеха контрабаси, инструмент, който е два пъти по-голям от среден размер, така, човек. Така че това е историята. А има ли връзка тази пиеса, която след малко ще чуем, Бягаш слон, с този инструмент контрабас, защото асоциациите са много сходни? По-скоро не. Ако трябва да съм честен, моя процес на избиране на заглавие е така доста малкото игра. Тъй като в този албум музиката е само инструментална, музика с заглавие могат да бъдат комбинирани по буквално и на такъв принцип. Аз
си имам на телефона една такава бележка, където си пиша такива интересни фрази, които в ежедневието ми правят впечатление. Може да бъде във филм, може от така разговор с някого, някаква фраза, която си казвам, окей, това е интересно, може теоретично да бъде заглавие на нещо. И си имам така една листа с много заглавия. Някои от тях никога няма да бъдат ползвани. Но когато се появи музиката, т.е. идеята, фразата, нали, която стартира парчето, някакси асоциацията беше естествена между двете. Така че... Отличава ли се и с какво, евентуално, Running Elephant от останалите пиеси в албума? От една страна, да. Може би... Основата на пиесата е един такъв грув, който идва поне така повлияне от карибската музика. Така че това е нещо, което го отличава. Със сигурност и темата, основната тема така е, бих казал, жизнерадостна. Не значи, че останалата част от албума е непременно много мрачна, но това са така откоряващи неща, според мен. Инструментален албум, мислиш ли за нещо по-различно по-нататък, като албум или като колаборация? Може би тук е момента да споменем и останалите музиканти, които участват в албума. Да, останалите участващи са Росен Захариев, Роко свири и флюгелхорн. Стефан Горанов го споменах вече. На контрабас е моят приятел Мишо Иванов. Всъщност това е един от албумите, които излезе с моя участие тази година, нали, говоряки на въпроса за други колаборации. С друг мой приятел и колега Павел Терзийски направихме един албум, който е пък вокален. Той пее, ние го композирахме и продуцирахме. Също Михаил Иванов, който свири контрабас в албума, пък направи албум с негова музика, основно дуо между мен и него. Така че, както казах и по-рано, аз имам това късмет да мога да свира много различна музика, тъй като моите колеги и приятели пък те имат техен нишов вкус за нещо различно. Space Cadillac звучи така просто, защото това на мен лично ми липсваше като тип музика и реших да си го създам. Твоето виждане е за този микс между рок-н-рол и джаз. Нещо такова, да. На къде гледаш? Какво ти предстои от тук нататък? Това, което ми предстои, всъщност, колкото и да ми си иска, нали, се стремя се да не си правя много планове. Това последните години и половина така доказаха, че това е... така може да действа дори демотивиращо, защото те рядко се сбъдват, особено пък и сроковете. Но нещо, върху което се кана да се фокусирам за известно време, е така солова работа с китарата. Аз правил съм го и преди, с така епизодични свирения тук-таме, но в момента работя върху нещо, което ще бъде такова кратко EP с само китара, като някои песни ще бъдат с акустична китара изцяло, така суров вид, други ще бъдат електрическата китара в комбинация с разни ефекти и манипулации. Всичките неща се случват реално време, така че предстои, може би, следващата пролет. Експеримент. Да. Ще го очакваме. Много ти благодаря. Благодарим ти. И аз благодаря за поканата. Александър Лугозаров представи пиесата Running Elephant от неговия самостоятелен албум Space Cadillac. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.